Оставам, че те момичета днеска, както знаете, е сута и ще има лайвстрим. Но този път лайвстрима ще е може би на две места, но главно ще се стримва в ProPlay един сайт нов там. Следете Facebook страница ми, там ще посна като почвам стрима, за да може да отворите линка, но сигурно ще ползвам чата на хитбокса. Няма значение дали хитбокса ще гледате или другия сайт, е все тая. Но ви предлагам другия сайт, поради причината, че на повечето от вас, които имате по-бавни интернети и казвате се, че ви лагва, няма да ви лагва, защото е български сайта и да се надявам. Единственото лошо там е, че дилея е много голям, т.е. към 3 секунди ли е някъде там. Които имат хубав интернет, могат да се гледат без проблем в хитбокса, останалите могат да гледат в другия сайт. Отидете във Facebook страницата, към 6 часа ще посна лайв стрима, може да почна и по-рано. Като всеки път, мога да почна към 4 часа, мога към 5 часа да почна и някакви такива неща. Да, следете Facebook страницата за апдейт, но евентуално вижте, абе да, Facebook страницата гледайте. Отделно ще са сложени долу линковете за хитбокса и аз ще ползвате от хитбокса чата, пък ако искате да гледате като хората стрима, ще ползвате другия сайт. Това е за сега и ще се видим в 6 часа.